Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. 2588 са новите случаи на коронавирус в страната при направени 16 179 теста. Това означава, че 16% са дали положителни проби. 4777 са пациентите в болница, от тях 414 са в интензивни отделения. 117 са починалите, а оздравели през последното денонощие са 1085. 11094 са поставените дози ваксини срещу COVID-19 за изминалите 24 часа. Общо до сега 223 539, а 10244 души са с две дози ваксини. Три нови области в страната влязоха в червената зона по разпространение на COVID-19 само за седмица. Така областите в червено с заболяемост 120 на 100 000 души вече са 22. В София и Бургас заразените са 362 на 100 000 души. В Кюстендил заболелите са 487 на 100 000. Данните са на Националния център по заразни и паразитни болести. На този фон отново опашки от желаещи да се вакцинират след възстановяването на зелените коридори. За часове на места ваксините се изчерпаха. Кабинетът за вакцинации към болница Свети Иван Рилски днес възобновява работа. Ще се поставят ваксини на AstraZeneca. С приоритет ще се имунизират хората от фаза 3 и 4. Кабинетът е отворен и за хора извън приоритетните групи. Той ще работи без прекъсване от 8 часа до изчерпване на наличните количества. Броят на новозаразените от COVID-19 в света се е увеличил през последните 7 дни за първи път от 7 седмици. Това обявиха от Световната здравна организация. Генералният директор на организацията определи статистиката като разочароваща, но не е изненадваща. Той призова страните да не разхлабват мерките. Експерти от СЗО заявиха, че вече има данни, че ваксините дават резултат. Но е твърде рано и нереалистично да се мисли, че до края на 2020 светът ще се освободи от COVID-19. В Армения продължава политическата криза. Многохилядни про- и антиправителствени демонстрации се проведоха в Ереван. Премиерът Никол Пашинян изрази готовност за предсрочни избори. Вчера демонстранти се опитаха да нахлуят в една от сградите на правителството. Кризата в страната се разрасна, след като преди дни премиерът уволни началника на генералния щаб на въоръжените сили. Военните поискаха оставката на Пашинян. Според премиера, призива е равнозначен на опит за военен преврат. За първи път в историята си фестивалът на италианската песен Сан Ремо ще се проведе без публика. След дълго обсъждане, организаторите взеха решение да няма зрители в залата. 71-то издание стартира днес и ще продължи до събота. Очакванията са телевизионната аудитория да е огромна. Заради пандемията местните власти не разрешиха да бъдат проведени и събитията, които обикновено съпътстват фестивала. И за финал информация за някои ограниченията по пътищата у нас. Движението по магистрала Тракия в посока София при 35 км и в посока Бургас при 37 км е в една лента заради краткотрайни ремонтни дейности по възстановяване на манкинели. Движението се осъществява в активната лента. Карайте внимателно и между 37 и 39 км на магистрала Хемус има ремонт на виадукта до 17 часа. Така изглеждаха първите за деня новини по света и у нас. Още може да откриете на БНТ News.bg в мобилното приложение. Последвайте ни в социалните мрежи. А какво ще бъде времето, ще разберете сега от Ева Кикерезова. Добро утро, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия.
След минимални температури в повечето райони между минус 2 и 3 градуса, следобед ни очакват стойности от 8 до 13 градуса. В София около 9, колкото и вчера. В по-голямата част от страната облачността бързо ще намалее до предимно слънчево време, но в източна България ще се задържи все още по-значителна. Ще остане ветровито с умерен северозападен в източните райони северен вятър. Още по-ветровито ще бъде в планините, ще духа умерен временно силен вятър с посока север. В близките часове облачността ще е значителна, а на места в централна Стара планина все още ще превалява слаб сняг. Максималните температури в планинските ни курорти ще са от минус 5 градуса на леко до около 1 градус в Банско. Опасността от лавини извън обработените ски писти остава много висока. В югоизточните райони на Балканите през по-голямата част от деня ще бъде облачно, в Гърция с валежи от дъжд. В северозападната половина от страната ще преобладава слънчево време. Обширен антициклон е причината за слънчевото време в по-голямата част от Европа. Повече облаци на места и валежи ще има на Пиренейския полуостров, където се очакват и гръмотевици. Ще превалява и в много райони от източна Европа, предимно слаб сняг. У нас в празничната сряда, 3 март, температурите ще се повишат по-съществено максималните. Ще бъде слънчево с повече облаци все още в североизточните и планинските райони. Предимно слънчево и още по-топло ще бъде в четвъртък и в петък през първия ден на места с сутрешни мъгли. В събота се очакват валежи и ново застудяване, при което отново ще има и райони с сняг. Такава е прогнозата за времето. Успешен ден!